За поредица от кражби и разбити автомобили пък сигнализират граждани в София. Случаите са от квартал Надежда, а само за последните две седмици оплакванията от жителите в района са десетки. Каква е ситуацията на място и какво се краде? Отговорите в следващите минути от Петър Антонов. Добро утро! Добро утро, Злати. Да, ние сме точно в квартала Надежда, а основните оплаквания на хората, които живеят тук в квартала, са именно от ето тези три блока, които виждате зад мен. 256, 257 и 258 блок. Според разказите на хората от квартала, набезите са основно в тъмната част на денонощието, като от автомобилите се крадат лични вещи и документи. Сега с техните разкази при нас е Александра Дянкова, една от потърпевшите. Добро утро, госпожо Дянкова. Добро утро. Разкажете ни вашият автомобил, как той беше разбит, какво ви взех? Ами, значи, всъщност, аз една единствена вечер, нали, така с постечение на обстоятелствата, трябваше да предстои багаж, съответно, нали, нов съединител, акумулатор, големият талон, бяха ми взели дори и шипките, смисъл, нали, буквално стотинки в чашка бяха взели, смисъл, нали, доста така неща. Като една единствена нощ, нали, ми се наложи така покупки, които бяха части за колата, да останат в багажника, понеже са тежки, нямаш как ги пренеса горе. След като един мой пост във Фейсбук, всъщност аз разбрах, че това нещо се случва в Надежда от 5 години, като те даже сезонно са си като на работа, нали, и съответно във Фейсбук се свързаха страшно много хора с мене. Даже, нали, всички са ми изпратили снимки, своите истории, след многократни, нали, жалби в полицията, съответно абсолютно, нали, нищо не се случва. Тези хора сезонно си работят, крадат си, разбиват коли и като, нали, най-много кражби има точно така между тези трите блока. Ние вече казахме, че основните опити за разбиване на автомобили или случаи на разбити коли са именно в тъмната част на денонощието. Да, само вечер. Само вечер. Да, няма нито един пострадал, който приема да е през деня. Това горе от така, като, нали, с други хора съм говорила, горе-долу се случва между сутринта, вечерта всъщност, нали, от горе-долу 10 вечерта, тук към 8 сутринта. Успяхте ли да намерите записи от видеокамери, да видите кои са хората, които разбиват автомобили? Ами аз всъщност, честно казано, доста усилия положих да намеря записи от видеокамери. Нали, включително тук и от пицарията, обаче се оказва, че камерите не работят за мой късмет. Съответно, тук в паркинга, където има жива охрана, аз дори не знам как се успя да направя това нещо буквално пред охраната, нали? Но да, съответно, за съжаление, нито едни записи от камери не можахме да намерим. Добре, тук при нас е и друг потърпевш жител на квартала. Здравейте, представете ни се и кажете ни как пострадахте вие. Аз съм Мария Бошкова. Ние пострадахме преди 4 години. Типичният случай. Оставяме инцидентно багаж за първи път. Мъжът ми си остави инструментите в багажника. Вечерта, късно, някъде към 10:30, реши, че няма смисъл да ги разтоварва. И точно в този период, между 10:30 вечерта и 7:30 сутринта, колата беше разбита и всички инструменти в багажника съответно бяха откраднати. Дадохте ли сигнал в полиция? Разбира се, да, но след няколко месеца, пролета някъде на 2019, получихме писмо, че се прекратява производството и абсолютно никакъв резултат. Тоест, извършителите остават неизвестни. Госпожо, да. Дянкова, кажете ни вие, спрямо това, което сте говорили и с ваши съседи и хора от квартала, има ли някаква практика конкретна, по която се разбиват автомобилите? Ключалките ли се разбиват? Прозорците или как се случва? Ами, в смисъл, при всеки горе-долу е различно. Не знам, на мен лично ми разбиха ключалката. При тях прозорец. При голяма част, в смисъл, то просто е или е ключалката, или е прозореца, така като гледам, друг начин на действие нямат. Да, и така, поне сме с наблюдение, нали, че явно ни дебнат, нали, защото при повечето хора, където, нали, така еднократно са си оставили нещо, нали, както в случая при мен, нали, при госпожата, съответно, да, просто. И от 5 години, да. За 5 години от второ район, но не можаха да ги намерят тия хора, нали? В смисъл, при
толкова огромно за този разказ и за това, което ни разказахте. От СДВР пък заявих официално в официална позиция за BTV, че не се наблюдава тенденция на зачестили случаи на разбити автомобили. Въпреки това има постъпили няколко сигнал, по които е взето отношение и към момента се работи, а ние продължаваме да следим случая. Благодаря ти, Петър Антонов. Разбрахте поредица от случаи, по които продължаваме да работим, за да видим ще се разкрият ли извършителите.